Искаш ли да си генгста, генгста? Можеш ли да си генгста, генгста? Трябва ли да си генгста, генгста? Ние не сме генгста, генгста. Ето ни отново. Ето ни отново. Както всяка седмица сме тука. Всяка седмица сме тука. Пак се пуснем на равника драфт, понеже няма какво друго да се прави. Понеже явно сме и много добри на равника драфт. Направо да, след това поиграх някой драфт и си взех мощно. Но сега ще биеме. Нещо много бързо започва този драфт, така че ще оставим коментарната рубрика. Това бустер сме го виждали някъде. Виждали сме го играли някъде. Това е този същия бустер, бе, братле. Бате, да. Он нямаше Wayfinder. Добре, камбата между другото последния път ми каза, че сме спикнали тука, а трябва да вземе не това, Дроглингородон. Друлинг Гродион. Той е як, да. Аз гледах един драфт на тия Channel Fireball, го играх, той беше доста силен. Само че сега не тук, ако сме Голгари, следващия може да сме това другото Гру и следващото сме Рагдус. Да. И какво го вземеш? Може и да сме зелено, може да влезем в Оржов. Той бустер целият е Голгари бустер, между другото. Това е нещо толкова. Тия вече всички са Голгари, много тъпо. Добре, мога да рваем Клока или това пак? По-скоро Wayfinder или това. Клока да не го взимаме? Не, той или това. Аре, това, вземи го това. Аре, го вземе това. Да видим. Аре, камбата ще го послушаме този път. Не ми хареса този бустер. Всичките бяха... Аз изкапания бустер. Не, много яко бустер. Има реманта, надявам се, Тевчо. Бате, има Ривън, след бие колето на Nations. Не знам, обаче Ривън се ще го вземе тук, каквото ще става. Ривън се, бате... Има ремант, бе, човек. Бате, Ривън се... Ако дядо с Тевчо не видиш, ще се обърне в гроба. Няма, бе, ти си. Ще си какво прави така? Знам какво прави, бате, просто носталгията му удари. Убива Кричър, гейма с 4 и теглиш карта. Какво е? Я теглиш, не. Теглиш? Ако има синьо. Ще имаш. Има и Голгари Гилд меч, който също много як. Обаче Ривън се е много силен. Тук някой си е взел някаква друга. Добре, ще вземе Ривън зад цветовете ни. Да. Надявам се в Чулочулфа е това. Има консул да не крусейджа се много як. Това ли бе? Има на Тате Дрек има. На Тате Дрека и какво друго? И Кентавъра. Кентавъра какво прави? Нищо. Като умре гейма ще... Викам да вземем тази. Добре, я виж Халцион Гейс. Халцион Гейс, като влезе кричи става 4-4. Това адски силно, бе, човек. Две сини, бе, чакай, бе. Да, бе, за стара работа. Добре, трябва да вземем Род Фармата. Род Фарма. Съгласен съм. Да ни е мира на душата, защото може да сме пък синьо, черно, зелено. Синьо, обаче има само първи бустер, не сме видели, освен Реманда, надява се Тевчо. Опа! Това слушаме? Васко Теслата, бате, мисията невъзможна. Това е първият БГ рапър. Васко Теслата, ти не е първият БГ рапър. Как да не е той, бе, той бе маняк. Рап нации са първите, или амнистия. Ще оставим коментарната рубрика по някое време, а за сега какво ще му кажем? Ще коментираме междувременно коментарната рубрика, ще бъде вплетена в контента този път. Така че го направим. Имаме ли избор? Да, нещо много бързо започнахме. Кой сте? Това между доста яко. Това е... Не мога да играеш инстанти в техния ход, обаче през останалото време имаш още една карта. Мисля, че е доста яко. Не е по-яко според мен от Fight of Fancy или дори от Димир Хаусгарда, който е доста як. Той не е чак по-як. Била, ако имаш... Unblockable е най-малко. Unblockable... Добре, Devouring Light е много яко. Чакай бе, къде да нищо с световете, просто кам, че е яко. Яко, да. Не знам бе, Клойстър е доста як. Клойстъра си е... Защо ако имаме такива, този пич, примерно маста, някакви онборд трикове... Не, аре си мисля Велинг Спрайт или дори Коволюта, е доста як. Това че е силово. Теглиш по 2 карти на ход с тази карта. В началото на пкипа теглиш карта. Просто през останалото време не... Ако ти го щупат между време, е гадно, нали? Обаче мисля, че по-силно това и е безцветен. Да го вземе това. Ако ти го щупат, какво става? Нищо, оставаш без ръка. Страхотно. Тук какво има сега? Рефлекса нищо не прави. Добре, тук мисля, че стати с цел е доста добро. Стати с цел е... Какво прави Некромантик Търст? Ето какво прави. Не това бе, черното. Това ли бе? Като направи демидж крича и си взимаш крича от грейвиарда. Слабо. Слабо маняк. Перплект, какво прави? Нищо. Нищо. Това убива някакви боговци. Добре, стати с цел.
То става горе. Не, то трябва да го вземе сега. Римуло другите са малко кръкъми. Горе-долу римуло. Ма трябва да те ударил кричера, обаче може да си го местиш наляво надясно. Да. И това е горе-долу римуло. Ма не чак толкова. Вземи шат изцело, да. Добре, Това ще видим, мога да ги вкарат в Урсов. Тук ще вземе това. Просто. Чисто и просто. А Севертрек какво прави, бе? Какво? Вземи го това, бе. Ти го си. Това е Няма бе, това е без това на яката карта в густа, може би след тая, която няма нищо общо. Евангела як да. Но нищо общо. Да, на рак да се чака да ни леят. Ще видим, защото... Сега втория бустер не се знае какво ще ме. Червия, дето сме виждат един друг формат. То не ни харесва. Как не ни харесва? По 15 мана. Forest Walk, немеци. Не. No текст не. No текст не. Не. Лама. Това е яко. Има Рали на Райчес, бе, човек. Добре. Какво общо има Рали на Райчес с театъра? Това е яко, това се дрежва. С това мога да го сакваме, няма да имаме някакви особени драми. Да бе, дрежи го това. Ще го дрежвам. Аз дрежвам. Men's Best Fungus. Men's Best Fungus, да. Добре, имаме ли му? Какво беше? Когато non-talking creature умре, ще имаме talking creature. Тъпо. Що да е тъпо? Аре го няк. Що бе, като сакнем един такъв... Добре, за ми е Ogre Mage, той е доста як. Ogre Mage, кога е як? Винаги 3 мана, 3-1. Според мен това примерно е по-як, това убива крича и флайер. Той е за 1 мана и за 5 мана убива флайер. Ами не бе, то става. И това също мисля, че може да се направи билдераундни дек. Не. Нямаме, нито Mother Vine да ги пуснахме. Той е на Мекефи, помощ ми път игра един с нас. Добре, аре вземи Skysweeper-а. Аре ще го взема това да си. Брамбъл елемента Уилна. Мисля да го вземе. Какво прави? Като му сложиш аура и слага два сетполинга. Какво прави това под него? Този като се дрежне и имаш две. И то е много по-силен. То просто му слагаш на него една аура. Даже може да му местим на него стати села в края на хода. Да му го слагаме, да сложим два сепролинга, после в нашия ход да местим на обратно на другия кричер, на който си и така сме напред. Ама не отворихме глеер. Не отворихме на глеер, нито слон. Сега и Вито Гази, бате. Да. Тук има си... Какво прави? Нищо не прави. Има си съчетен, дето може да им пребие. И другите са някакъв крак. Има свиня. Това свиня, бе, мен. Тя да се тъпа тази свиня. Добре, вземи си суспененти. Аре, взимам това. Въпреки, че няма да го играем. Има на Тате Дрейка, вземи на Тате Дрейка. Ще го вземем ли? Да. Тия други трябва да ти какво правят? Нищо. Sacrifice ли го оставя, ако не бъдеш на чанта? Да, добре. Ще вземе на Тате Дрейка. Има конволют тук. Ще вземе конволюта. Екстра. Някой ще получи back-to-back фамилиари. Това няма го игра. Чай. Това е як, бе. Не е толкова зле. Върши някаква работа. Това куче ли е? Описната куфе. Куфе, да, зомби куче. Зомби луф, това е от нови сет. Всичкината карта. Forest Walk. Чакай сега да махнем сивца тук. Вземи Quick Change. Махни краката. Това го махваме. Това да отворим нещо. Тия също са малко тъками. Даже не се знае дали сме синьо. Да, не се знае естествено. Но в този бустер трябва да сме някакво много странно какво ще И сега ще отворим един Putrefy, и ще е добре. Да, Putrefy беше прежния бустер, само дето. Така ли? Да. Не би, значи Mortify. Според мен, ако вземем бялото... Добре, може бяло. Може да ти пуснем да се проoriентираме към червеновата, ако ни налеят с някакви хубави неща. Добре. Както казах по-рано. Бялото, бате, той е твърде силен. Орили. Този ще ни оправи драфта. Добре. Тук е бустър е безумен човек. Има и Z Хронарх, има Ogre Savant, има Blind Hunter. Да. Има и Weird. Има и дал съм го. Нещо мога да уилне. Броя, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Това също става 8, 9. Значи може да се върне това примерно или това, нещо такова. Вземи Angel Whisper. Така, значи... Тук има Weird, има Castigate. Има базилика.
Аз бих взел базиликата, да ти кажа. С оглед на този ангел. Що имате куриер с банк, какво прави? Казваш карта и тя не може да се играе. Добре, следващия ход. Фара Да, вземе Грифин. базиликата сега. Грифина беше як, да. И то Грифин също е много як. Да, то беше як. Вземи Грифона, брат. Базилика... Базиликата е много силна, не трябва ни. Добре, айде хубаво, но тук пускаме баси картите. Нищо. Така. Това май вече... Да, и сега получаваме нищо, естествено. Не влиза в плана. Добре, ние сега ако влезем в бяло, някакво по-сериозно, следващия бустер има бяло-синьо, което е много зле. Не, бяло-синьо-черно може да стане, зеленото просто да го сплащаме леко. Да, вие имаме тук, тъпо сега имаме плея, защото тук има само да, бяло-синьо-черно мога да направим. Сме бяло-синьо следващия бустер. Добре, сега да видим какви карти ще дойдат. Вземи сега Савиджа. Савиджа? Аз мисля да вземем Госворда. Госворда е доста як. Не. Защо не? Не вземи Савиджа, бе, човек. 100 пъти по-яки от това. Ако го вземем Савиджа в момента, върто, на следващия бустер се обричаме директно, аз ти казвам. Там няма какво да взимаме. Ако вземем това, ще може да вземем бяло-синьо поне на следващия бустер. И ще изплащаме, виж, това е една зелена, това може да не го играме и то е чак толкова як. Да вземе това, то е много силен. Шум кажеш. Силен ще виж. Аз никой не би го играл така. Те пикнахме тъпата базилика пред всичко. Добре, това си каснем нещата според тебе, ако няма базилика. Нито взехме Wayfinder, нито нищо. На Дате Дрейк обаче... Дате Дрейк е тук. Тук е някакъв крак. Страхотно само глупости. Боржовската шитня. Мога го вземе този буклук. Като влезе в игра, убива и някакъв крича, ето му да правим демидж. Мога да взема още един такъв просто. Да, добре. Не бе, много силен този. Вземи ентусиаста. Добре, този е по-як от този. Що му казваш? Зала аз се саднах. И за какво садваш? Защото пуснахме Blind Hunter, чудеса. Пуснахме Blind Hunter и за да вземем ангела. Не за това. Бати колко сме слаби. Вземи това са. 3-1 фланк. Вземи 3-1 файра. Ще го взема. Има и якия мейджмарк. Това ни флинк какво прави? Нищо. Помпа се. Теглиш карти. Хареса ми. Това няма да направи никой демидж. Да бе, ясно. Ще вземе 3-1 фланк. Поне имаме ранни тропове този път. Тук мисля, че трябва да се вземе Кастигейт. Този? Това какво прави? Като такова всички кричи взимат фир. Не е толкова. Това какво прави? Това също не е зле. Като умре и си го връщаш в ръката. Да, това са от кампата любимите карти. Май тренам в тот. Мога теглим карти. Теглим. Тук е добре. Значи аз тук бих взел или тренам в тот или Кастигейт или меджмарка. Сега крича не трябва да вземе тук. Да, вземе тогава тренам в тот. Той е як. Кастигейта не е ли по-як? Не мисля, че е по-як. Добре, айде вземи тренам в тот. Тук има русалка, вате. И агент. Има и агент. Агента... 5 мана 2-3 въртове. Ако... Имаш още един в предишния бустер. Това също чатпад. As long as is enchantment. Да. Добре. Русалката. Да, вземем русалката. Тук има Торч Дрейк. Чакай се, той като влезе, чупим енчантменти. Вземи това с енчантмента да чупи. Да, това върши някаква работа. Върши някаква работа, да. Торч Дрейк няма как да го ползваме дори. Ама този може би няма да работи много добре в нашия дек, защото ще имаме някакви енчантменти сигурно. Не, той ще чупи на лошите енчантментите. Ще чупи на лошите, да. Ако темата е, готова да се върна. Има и агента на маските. Има агента, има и Уистенд, който също е яко. Аз викам агента. Да, мисля, че агент е по-яко това все пак. Ще го вземем агента. Поне имаме фикс, имаме за синьо фикс, за бяло, за зелено. Имаме яко фикс, да. Имаме и някаква крива, която е странна в тия формати. Крива нива. Те двамата могат да извадят доста игри просто. Мисля, като имаш такова набор, да е много сложен комбата вече. Сигурен съм. И се стоим комбо през това. Ще го напомпаш два пъти, стане 4-4, после става 6, 8, 10, може да стане до 10. Леле, Георгий. Ето кошне. Може да вземе такова, ама... Какво е това? Нищо не прави също. Лайфлинкър е.
Не е лайфлинкър, като... Не е лайфлинкър, ама гейм лайф. Като го сакнеш и гейм лайф. Може да вземе такова нещо. Да го слагаме на ония пак. Бебате, зеленото ни е малко... Може да вземаш ни Точно браво елемента, не, аре вземи тренов стот. Айде ще вземем. Вземи тук Румбогъл. Румбогъл, толкова правеше? Това е тъпо. Нищо не прави. Добре, ще вземе Румбогъл. Това ще го вземе. Това флаш. И му дава плюс 1+1. Да. Аре един черен мейджмарк сега да мине. Какво не искаме да играем? Нещо, този дек е малко рандъм. Тежките са рандъм по този формат. Сега тук ще дадат бял-сините карти. Там имаме за 2 мана 2-2 флайнг. Имаме за... Даже мога да взимаме и синьо-зелените на последния бус. Не бих отказал един Aircraft Contrition. Не си казват карти, човек. Защо не го махнем това просто доста? Това е доста силно. Добре. Доста силно. Миналия път каза, че е било доста тъпо. По-силно от тия двете карти, няма смисъл, така че не ги играм. О, ес! Да, взими го това. Това е супер лайк. Камо да си го румира. 3 пъти по синя. Това драфт със сигурност не се развива правилно. Добре, това работи. Вече имаме два джадната, дето работят. Дето правят някакви неща. С Добре, сега вече е време да ни нагуси с някакви хубави карти. Сега ние може да взимаме тук реално и бял-синята гилдия и синьо-зелената. Като бял-синята е за предпочитане, нали? Ама няма да кажем някоя зелена карта. Как мислиш ти? Нямаме никакви сигнети, естествено. Нищо, да си караме такива. Какво правиш тази хидра? Като и се направи демидж, слагаш копия, дето е... Да, има дефендър. Да, има петаглия вайпър. Има вайпъра, да, има нещо друго. Има пълно спиш, обаче. Тъй, не се натапи. Има какво има? Директ вак, какво прави? Като влезе в игра, трябва да не скаднеш карта. Смайно това. Абе, мисля, че вайпъра все пак е по-як от пълнца. И не мога да преценя. Това слага... Ма на зеленото ни е слабо, бе, човек. То ни е сплач. Мисля, трябва да вземем сигнет, но тук има два. Тук има два. Добре, вземи вайпъра. Ще вземем вайпъра. Пък е на кома, нали, по тази лойка. Това пък какво беше? Draw card, Fluid Creature, Target Player Controls. Then Draw card, Fluid Creature, Another Target Player. Тук теглим карти, после теглим карти. Има Coiling Oracle. Има Twin Strike, човек. Има и Twin Strike, има и Signet. Тук е Oracle също Signet. Ми Signet е по-як. Oracle е доста яко. Абе да, ма ние няма да имаме зелено на втори ход, човек. Вземи Signet. Аре Signet, да. Тук нещо не ни нахранва добре. Колкото толкова е. Какво прави това? Слагаш му... Има каунтер. Това е всеки тези карти. Добре, махнем. Това какво прави? Paladin of Path deals damage, you gain that much life. Това е life с life. Дава е 6 мана. Тук има Oracle, вече мога да го вземем. Не, бе, вземи си то, дето... Го вземе тогава с добре, що не вземе Paladin-ата, има life link. Защото е 6 мана, защо не? Има и forecast. И е 3-4. Не знам. Имаме това Ghostform, но нямаме флайери. Имаме 1-2. Имаме ангел. Добре, аре вземи Paladin, бате, да имаме някакъв лайф гейм. Не кефи това Paladin. Това какво правиш? Антафа ми кричи, той як. Има фейчка, добре, бате, сти колко червено идва, бе. Има Катлин Фейм до фейчката. Да, някой да се обърка. Да. Специално за Морта. Фейчката може би да взема. А Графт Меч какво прави? Нищо. Графт Меч е антафа кричи за плюс 1+1 каунт. Як е, обаче... Шилдин Плакс какво прави? Като влезе, теглиш карта, ма това ще се върне. Това е доста добро. Ти се въртат. Да вземе фейчка. Добре, вземи. Ето, 2 мана, 2 ти. Това също яко. Както лънчадне ще става деко някакви работи, но това е по-яко. Не мисля. Това с 2 мана, 2 лети. Какво не му е якото? Има някакъв дед контира крича спел. Оня да, Джурито. Има още един Паладин. Мисля, че той трябва да го вземе.
Доста си е. Другия не е ли по-як? Дали вземи от това First Winger. Чай да видим как сме с това. Има някакви енчантменти, това от тази гледна точка. Да, ма той може би ще даде още такъв филм, такъв по-трудно, ще е по-як. Кой му е по-як? Че с 2 мана 2 лети. 70 елата. О, пак с мантата, човек. Има пак с мантата. Направо ще умра. Вземи пак с мантата. Да, бе, тя е много як. Колко е това? Даваме точно ключите. Това ще е десен. Това е, че бе, як и Enemy of the Guild пак е як, ама пак с манта е класа. С манта е хит класа. Това ще че има на Тате Дрейка. Има на Тате Дрейка, ето няма играем сигурно. Както гледам, има 31 карта, минус 3 земи, 28. Може би ще намалим в черното. Не, ще намалим зеленото, което и без това не е много. Брамбо не. Брамбо е як. Това какво правиш? Превентваме някакви командени. Нищо особено. Вземи тук или Enemy of the Guild пак. Не. Една ще играме, човек, две няма да играме. Вземи Enemy of the Guild пак. За ние можем да ги прибиваме с чипшоти. С две такива. Имаш един пак, което е доста добро. А Enemy of the Guild пак тъпо ли е според тебе? И по-тъпо от другия. Коста 5 мана. За 4-2. Ти виж колко мултиплар карти има. Виж, и то обикновено са така има по 5 в драфт. Не в бустера, в дек. Това е по-яко, бе. Това в крайна сметка мога ги пребие. Добре, що може, макар че се съмнявам. Его си ми сигнете, ми си сигнете сега. Как още един? Вземи го, айде вземи го. Я баунсъра, какво правиш? Не, най-вляво. Като умре, ако няма карти в ръката, добре, той е... става. Има трол, ето. Трол е тъп. Има хидра, ето е рея. Не. Вземи баунсъра. Може свърши някаква работа. Какво да ги вземе това го пак? Какво е това нищо? Нищо да. Какво брека от дрона? Ги имам на лайф. И изкараме карта. Ги имам на ти лайф. Нищо не прави. Сета. Какво ти да вземе, няма да играем. Хейти нещо. Не, точно го взема, защото мога да играем с това. Някаква причина. Не. Тук някаквото е виден хидрофон, така че го вземи него. Така бе, това по-як. Това дава 3 мана. Той е як, бе. Играеме тук ангела и си го връщаме. Ето си един клас. Добре, вземи го. Това, що няма флаш, ще така. Защото не е била замислена с флаш, бе, Георги. Георги. Добре, аз не видях нито една дабъл карта. Няма ли проба грешка, нещо? Нещо няма. Това ще вземе, това. Е това. Като върколак съм. Като Крис Бенуа. Като Крис Бенуа, обаче той не беше много. Той е бесен върколак. С всички си. Така ли? Да. Ако вземе второто. Вземи Джагет Попет. Той е кръкънен върколак. Даже не знам какво прави. Като му се направи демидж и изкарваш карта. Колко много червери му имаше върто тук. Имаше, да. Това е шоу, все едно. Айде дойде. Сега ще видим какво ще се получи. Сега ще направим бати дека. Да. Ние ли по-ми кефи ще бате? Нещо се обърка, нещо много се обърка. С този дек. Примерно взехме ангела и после не видяхме никакви черно-бели карти. Да. Това се обърка. Ма ние пуснахме и блайндхънта, пуснахме и... Ние ги пускаме надясно, сеш си. Плюс това на първия бустер... Пилър не видяхме, който е тъпо. Много работи не видях. Въобще след този драфт е... Този драфт е... Не стана ли? Не ми шанс. Чай сега да сложим по-яките карти, пък... Това може би няма да играм с всичките енчантменти. Вече ще са ни дека. Ако въобще са в дека. Добре, един трен. Няма ги играем сега. Този не се знае. Черното може да сплаши. Да знам. Това не знам дали е як. Този е, бе. Този бива Creatures Flying. Махаш някакъв твой клуб. Става. Той се маха сам себе си. Само Creatures. Да, бе, се от него може да си го сакаш. Да, може да сакаш и Едуан. Може да сложим двата Едуана, защото
Защото имаме такъв, дето дисферва кричи, имаме такъв, дето всякаква кричи и прави някакви Не, работи. махни черния, моля ти се. Върши някаква работа. Чакай да го видим. Агента, Ангела, просто Ангела. Един сигнет и това. И зависи как ще ги Бота от Квойстър ще играме ли? ще играем, да, няма мисля. Имаме мисля. Така, сорсери. Чакай сега. Така. Ти дават мана. Квойстър, между другото, става за нашия дек, защото няма абсолютно никакви инстинкти. Няма какво да играем в техния ход. Ще техните две карти. Поне Ривърс, мога да бием колето, ако се панчиш. Да, се пазят който си го те фане. Да, обаче сега тук за да ни работят... Значи... Добре, аре служи, Чакай поне сега. служи някакви енчантменти, човек. Да, Служи. ще сложим. Значи тези двата едолона То не работи. може да работят с тия всякакви ефектите. Сакваме го и правим нещо. Ма то черния не е як. Да, той е древен само. Аре, Черния няма да играме. Знаеш какво бе? Ние ще имаме Hellbent през хода на нощ. Ако имаме бота Quest. И тогава ще може да сакваме кричер в хода на лошия, за да... Ако сакнем този на този, някой ще вземе на 5 плюс 5. И може да бием два кричера. Което не е зле, като идея. Добре, аз викам да сложим два енчантмента поне. Аз предлагам да единия да он е слаж, другия да е меч марка черния, който мога да ни върне Angel of Despair вата в ръката. Той сваша як, да. И черния меч марк. И тия двата са, да. Аз бих играл Плакса също. Три са много, човек. Чакай да видим. Те работят заедно добре, защото Да, те работят заедно добре. Взимат плюс едно. Сега тук според мен е... Сега трябва да махнем нещо. Чакай сега. Единият трен, втори... Да, един е трен 100%. Това не ни трябва така иначе. Да. Защото имаме такова. Имаме кой иска, той работи това да също иначе. Тук е някакви меч маркове. Опа. Този работи с този. Стати села нещо на ме кефи. Малко глупов ми се струва. Риму! Да, го горе. Значи, кое работи добре с енчантмент? Това. Тия двете работи. Енджела работи с това. Примерно. Той Енджела не се че ако не го убият в момента, в който влезе, той ще ги унищожи. Защото бил перманент ли? Да. А що не видяхме такива, бе? Проба грешка, алба. Какво роди грешки? Trial error. Няма. Дева слава маняк. Научи ли поне твой умрука на Северната звезда? Да. Не си научил, защото нямаме Боро Сигнет. Нямаме, да, защото не сме видяли, ние ще нямаме. То дек е какъми. То дек е какъми, да, и на мен, и моя. Това са, трябва да махнем две карти. Тук са малко, тук сме в накръстни шар, да. 4 цветка от всякъде. Просто ако махнем трена, махнем трена, така не е, че плак се тегли карта, пък и няма да има много синя, както гледам. Да, и аз така гледам. Добре, още една трябва да махнем. Трябва да махнем и това ще бъде... Това е доволно достатъчно як, за да се играе. Имаме тук някакви карти, ето не е бълват. Треньора какво правеше? Кой е треньор? Skyrider трени най-вляво човек. Този като енчантмент има флайнг. Става. Да бе, не е толкова зле. Име на тате Дрейка, ама не го играем. Дрейка, да. Трябва да махнем една карта, коя ще е. То агент малко тъп. Ми се струва. Фаджи, бе. Убива поне. Давай. 5 мана. Според мен, какво да махнем един Силкуин Скаут? Не, по-скоро мога махнем това глупак. Аре, то ще го сайдборда. Това ще го сайдборда, и така, че сме бяло, синьо, черно, зелено. И всичко без червено. Това е синьо, зелено. Поне имаме там някакви яки земи. Да, бе, имаме фикс. Това е бяло, синьо. Тук това е две черна. И тук две бяла,
Само е тия земи, е така някакси. И остават Един някакви синет. 13 карти. Я не сега. Така, 2 фореста, плюс Гога и Отвар, плюс Игнет. Това са 4 фореста. Това са 4 фореста за арета мода синя, да кажем. За 1, 2, 3, 4, 5 и плаксманта 6 карти. Не става. Още един. Ама трябва да махнем какво сломп. Да, това има, ти ще ти да черна. Да. Аре махнем сломп. Слагаме форест. А дали не пахнем Айланд, защото всички Айланди са по едно. Да, може да махнем Айланд. Ама ще махнем Айланд, за да сложим нещо друго. Да, сломп. Да. Да, май така е фер. Така, имаме 2 бяла, има карта за 2 бяла. Имаме 1 бял фикс. 4 такива. Имаме и Силквин Скал, Шест, няма какво да се обърка. Тук има на базата ни малко кръкани. Ма дека ни е... 4-3-3-3. Ма този дек е много як. Това дек е много крак. Направо... Този дек е толкова GGP. Това дек ако биеме ще бъде голям чек с него. Бат имам ангел. Добре, това се е мана, да може да стигнем до там. Имаме бот от Койстер също. Пара. Има Плаксманта, бе. В крайна случай ще направим някой момир вига, бата, ще обърнем Генитус, те ще обърнат 2 и ще умре публиката. Така че цялата публика ще умре, това го пускаме. И продължаваме с коментарната рубрика, сигурно. Ами да, продължи малко с нашата коментарна рубрика, която този път е в края на драфта. Участвахме в Тухе Джайанта при Васил. Участвахме, да. Макар че малко бяха възпрепятствани някои от нас. О, да, аз съм малко да го пропусна. Имах, да кажем... Физически проблеми. Да, физиологични. Да, имаше малко проблеми. В крайна сметка обаче рискувахме. Играхме, отворихме пул. Атака победа направихме. Значи сега ще ви обясним каква е стратегията при отварянето на пул в Тухе Giant. Да. Значи отваря единия, ако отвори крак, почва да отваря другия. Другия, ако отвори нещо хубаво, продължава, докато е on a roll. Аз направих трио на рол, след това отворих кър, след това той направи трио на рол. Да. Аз отворих Blasphemous Act, Deus Play и Daybreak Ranger. Ти отвори... Аз отворих Droskal River. Да, то ангел, дето прави спирити. И оня трамплера. Кой? 8-8 трампл. Да, той е малко гордо, но става. Да. Ема ни спаси една игра. Една игра. Една доста ключова игра. Една много ключова игра, да. Няк. Ох, първи ли сме, бе? Първи сме, ние сме. Ние ги сме първи, бате. Аре, срещу кой играем? Срещу кръка ми. Това е GGP ръка от всякъде. Вземи тази GGP ръка. И как няма да вземем, мен? Тук имаме всичко, бе. Всичките ни читове са тук. Вземи тази ръка. О, знаеш какво става сега? Какво? Слагаме го това на... Това имаме 2 пъти да го използваме. О, бизнес. Аз бих казал, че е бизнес. Даже може да играме... Сега ще играме земя, свинет, скаут и акведукт. И виедукти и всякакви дукти. Добре, хареса ми тази ръка. Сега гледаме. Да си продължим малко с коментарната рубрика. Хареса ни турнира, спечелихме 3 бустера. Да, завършихме втори. Паднахме от Веско и Славена, след като ни изиграха света. И те изпечелиха в последствие. Да. Ние ги бихме втората игра, но това нямаше значение, но все пак ги бихме една игра, която с техните декове си беше постижение. Играха ни в линк за 15. За 13 май беше. Да. Бе фара. Не трябва да си видя в тестечето. Сега ще проверя даже. Прибиха ни като куче. Да, бе. И той седя на 3 мана 5 хода. Судовик жули на маса. Да, беше много ключово. Кое слагаме сега? Бялото? Докато цяло екшен дойде в последен кръг, когато се падахме срещу KMG класа бате. Зато обаче ви кажем след малко, защото вече играем. Да, ето той е Рагбус. Добре, вече се чувствам по-добре. Ще го играем, бате. Ще го играем. Играем, сложи го се тук. После ако стеглим някаква земя, ако не, ще играем синет и баунслен. Какво почва? Слушайте албума на 100 кила. Със сигурност ще блокнем. Да, не. Всъщност не, няма блокнем. Черно-червен. Той е Рагдус, бе, човек, айде. Влиза. Добре, този нищо не прави. Този прави на денешни кричер. То пингва, бе, човек. Да, прави пингва, обаче нашия печели пинг Wars. Сега ще играем Сигнет в тричели. Сигнет и Баунсленд. Мяу. И кой синя? Сета, синя. Не ми харесва това, че това го има.
Да, този е малко неприятен сега, но какво мога да направим? Доста як. Як, ние сега ще можем да сложим това на нашия и да си го спасявам, защото той ще го стреля в края на хода и после в неговия ход мога да стреля. Какво е това? Хващам Кюрио. Като влезе перманент, някакъв под негов контрол, може да си върне перманент от същия тип. Примерно влиза земя, може да си върне земя. Да питам коти! Така. Интересно. Сега въпросът е да го играем тоя. Мога да го играем просто веднага го сакаме. Не, после мога да помпаме. Той ще го застреля това края. Просто може да сложим това на някой наш, на тоя, за да не умира и после да си ги помпаме. Не, то много ни пребават. Това ти казвам, ако сложим това на този, той ще живее вече, всички стане ще ни живеят също. Как? Как бе, той става 2-2. Да. И той вече не мога да застреля. Но мога да застреля фейчката. Дай като стреля ще напомпаме. Да, и в неговия ход той пак ще застреля. Дай си къби две такива за една фейчка. Не знам, просто може да играем баун земя, сега и да той. Ще играем, така ще ни умре той. Да. Служи фейчката и ще я сакнем. И без това ни трябва да си изиграем ангела. Тогава слагам тази земя и слагам фейчката. Това не беше много фитко, защото той ще ни го убие не безплатно. Джимбим си свет. Точно толкова як, бе. Окей. Имам 20 санта мукет. Това са 2, 3, 4, 5 мана. Добре, убини го това. Това си толкова силен. Meet me in the mall, monkey job ball. Сега просто не трябва да играме кличери срещу него. Го прави? Сега ако искам да си върна такова, аз този... Това яко ли е? Не, яко в комбо елфите. Лето му вече не са дека. Тоест кръка ми. Втори такъв. Какво е? За да тази клич карта на опонент choice от Great Yarda. Той има само една. Страхотно. Този има някакъв комбо дек, мисля, че. Не ми харесва. I'm no like. Сега може да си ги върти тук безкрайно. Мисля да му покажем ангела или да се приключи работа. Колко пихме с нощи. Ние следихме така земята. 1, 2, 3, 4, 5. Играем тази, връщаме тази и следващото играем ангела. Така ли правим? Да, имаме и плацманта. Имаме плацманта Open. Така и това ще го блокираме ли? Той ще ни го застреля. Атака. Да, знам. По-напред Пако. Щот. Пирам доста яко. Добре, на тази песен не мога да падне. Ако паднем си изиграл ангел, аз ще си прережа вените. Добре, сак. Какво бяла? За бяла зелена си намери. Добре, намери зелена. Имаме ли и достатъчно? Сега видим за какво ни трябва. Имаме една бяла. Имаме две бяла. Две бяла. Имаме две черна. Две черна. Да, вземем една зелена. Добре, вземи зелена. Вземи зелена. Няма да ни прави много. На поле ли я вкарва, бе? Да, бе. Баса силното. Добре. То сега като играе кентора, може да си върне той да си върне кентора. Някакви глупости. Кръка ми. Това нищо не прави. Може да чакаме малко време, просто да играем ангела с плаксманта бекъп. Ама нямаме кличер. Това няма да имаме време. Няма да имаме време, защото ще ни прибие. Но що бе, това е следващия ход. 2, 4, 5, 6, 7, 8, да, следващия ход. Тоест колко ще пуснем сега? 7. Ще пуснем... Ако не си изиграе ръката. Ако си изиграе ръката, май сме окей. Или пък просто го играем и да не ни пука. Бате, играй го, бе, ти лути си, бе.
Какво да убиваме? То да е пингва. И за какво? Добре, тогава уби демона, не знам, тоя, някой. Не убил ли Wild Кантора? Няма, добре. Това май го убием, защото е Street Power поне. Айде. Колко му е? Колко му е, да си вика? Колко му е? Аз съм сигурен, че той някакво направи. Почне да го играем, викам аз. Да, айде. И да го убиеме толкова пак. Това го пак, бате, защото ни пингва много лошо. Те и оня ни пингва, Кой е оня? Ма не, гледай сега, той като играе крича, може да си го върне, той след това да си ги върне други. Тогава му го уби то. Това ще ни пингва за по едно. Какво се прави? Аз викам следващия ход да му сложим един некромаса с Мейдж Марк, бате, и да влизаме за по 100. Това ми синьори, бе. Ние какво имаме? Няма всичко. Да, ма той няма карута, се. Няма и сигнети. Но обаче Wild Кенто. Не съм бала ли има, бе? Не, няма. Има нещо друго. Какво? Ни губим две, той каже две. Само, че няма не мога да скваме. Що? Защото ще умрем преди да сме го убили. Ми дават. Това дека му е толкова тъп. А това е 4 няма да го... Следващи какво ще го блокираме това? И ще го изнаваме с плаксмантата. Добре. Време! Тъпото е, че това нещо... Какво? Ще самоубие себе си. Няма да убиеме него тогава. Ще убиеме демона. Това качваме ли 4 лайф? Да. Че карта си изтегли. Ако го направим... Пате, трябва да качиме лайф. Да, бе, ще качиме. Сега, то очевидно има комбото от Blind Hunter да си сакне Wild Кантора, бате, и да ни вземе много лайф. Така че е добре да геймиме. Да, въпрос е... Защото ние в момента сме на 4. Но този трябва да умре. Чакай сега да видим какво ще стане. Ако играем Ривънс по тоя, ставаме на 12. И след това играем... Имаме плаксманта. Играем, чакай сега. Ривънс... Няма да имаме за мейджмарки и такова. Но няма смисъл да убиваме това, защото мога да го направим чипшот, вате, с плаксмантата. Тогава просто този ход ще го скипнем, така и Не, бе, човек, ти си как ще скипнем? Ще го убиеме нещо. Ще убиеме Blind Hunter-а. Нека си кантва, ако му пукавате. Аре, Blind Hunter, прав си. Той ще си капне кантора, бате, ако ще я го саква. Знаеш колко ми пука. Така, да, и след това ще блокираме този глупак. И този като се опита да ни пингне, ще играем плаксман. Точно така, бате. Той сега ще влезе в Hellbent. Той си е в Hellbent. Да, ма сега ще играе нещо и ще влезе в Hellbent. Рибън стегли ми и карта освен това. Да. Ставаме на 12. Екстра. Добре, по таки давай правя малко... Тумъч ли? И малко не работи много добре с останането глупаци. Пазим къщи. Добре, да много сте ги ключови земя, за да си изиграе добре в Hellbent. Така че няма никакво значение това. Има абсолютно значение. Кръка ми лата изтегли. Защото сега ще такова стоя, ние ще блокираме. Да се рандам по мръстици, човек. Блок. Това беше Captain Obvious, извинявайте. Много. Ето, откъде знае, че имаме плаксманта, бе, бате. Плаксманта имаме, бе, мен. Плати, моля ти добрите светове. Да, бе, си ми зелено платихме. Леле, това е толкова GGP плей. Направо да ми е добре. Бате, GGP. Мисля, че... Слагай в мейджмарк с нещо си и да влизаме. Просто мога да сложим на този мейджмарк. Може и така, се тавате. Лейн ангела поя. Защото то като умре и си го върнем и има профит. Се едно по ангела, ако умре и си го върнем, няма профит. Добре, прав си. Чай сега.
Обаче така ще го бием по-бързо, ще го бием за 3 хода, защото ставаме с 8 пара във въздух. Иначе ще го убием за 4 хода. Добре, хубаво, просто прави нещо. Мисля, че тя няма как да не вземе, освен ако няма света. Ако няма хекс, примерно. Сега си да има хекс. Хекс пръв може да. Аз платих ли? Не платих си имам. Браво. Ще имаме платах Вайпера. Умира ми платах Вайпера. Олеле! Само маняк. Добре, тогава друг план. Сега мейджмарка тука. Или играем ония глупак. Не, само го тук. Добре бе, в интерфейса, ясно. Чакай, че още не мога да се взема. Какво се случи току-що? Не платих синьо за глупавия платаги мапа. Добре, атака за 6. Айде, 4 атаки и живот е това. Атака и с паксмантата, бе. За какво? Сега ще не мога ни атакува. Добре, сега то не трябва да топтеква. Интерфейса. Интерфейса ни преба, но приемем някакво Трябва да стегли малко земи той. Няма нищо. Това не мога... Това нищо не прави. Какво да се Атака с паксмантата, айде. Айде с всичко. Добре, айде с всичко. И слагаме и двете вати и този Hellbent да се оправя. До рандъм блок. Добре. Може би ако бяхме платили синьо, ще да е на по-малко, не мислиш ли? Не сигурно. Добре. Айде, реборда. Така. Това доста тъпо се чувствам. И аз се чувствам тъпо, той има една карта, която ти убива целият дек. Аз се чувствам по-тъповата е. И аз се чувствам тъпо, че те познавам. Не с друго. Добре. Това си Мьоф, ако го гледа, сигурно ще умре 20 пъти. 100%. Това е толкова DGP ход. Та игра е... Абсолютно шоукейс на нашите способности. Да, това показва защо DGP е номер 1. А сега искаме да се похвалиме, освен че сме много добри на Magic и че Равника, видеото ни от миналата седмица, е гледано над 125 пъти. Така е. Което е абсолютен рекорд в родните стандарти за записване на игри по Magic. Абсолютен, да, това е... Не надминат рекорд, аз не мога... Безпрецедентно е. Нямам думи. Айде да играем Таро Сапа и да убием. Освен това, след като честитих рождения ден на дядо Стевче във Фейсбук, той ми отговори, че гледа абсолютно всички наши драфтове, така че имаме... Сигурен съм, че Чичо Митко ги гледа в статите. Чичо Митко трябва да го питам, аз не се писах с него някакви работи. Да махнем някаква карта за да сложим тъпата. Добре, махни Ghostwarden един. Защо бе? Тогава махни нещо, което умира от това. Това умира. Тогава махни нещо, което нищо не прави. Ghostwarden, например. Защото има едно тъфне звата и го убива. Той го спира, точно обратното, той го спира. За един ход. За един ход, колко има? Махни някакъв 5 дроп. Добре, махни стати сел тогава. Да бе, това дека му беше някакъв... Нямаше големи мъгълчо. Дека му е кръка ми. Дека му е 40 карти и това е изключително непрофесионално. Нашия беше и ние даже спечелихме драфта. Нашия 40 нали беше? И последния път Не беше. Тая ръка е някаква доста... Какви сме? Първи ли сме? Втори ли сме? Втори сме, обаче, Бе, малко е... Тая ръка е един X при 3 сме умряли, защото ако не стегнем такова, да направим един малиган. Да, правим един малиган. Да, бе, тая не ми хареса. Ще направим още един. Айде, добре. Добре. Тая път, понеже е много яка. Да, има всички хитове. Теглим ангела и още една джерна и почти тая. Да. Добре, той сега ни взе, гледай как се бъгва Magic в момента. Той ни взе зеленото килим, ще ни му взехме тъпото всеки фаунтер. Сега бата ще се нафлудиме сигурно. Ето, ако има карта, която може да ни изкарва от тази ситуация, това е бот от Клъстера. Така, сигурно 10 пъти да прочита, па няма разбера какво прави. Значи в... Добре, имаме и Рибън, сайде служи Голгар и Рокфарм. В началото на... Ако убиеме с Мулиган до 5 бата, сигурно ще гръмна. Бот от Клъстера. Има тук две карти, ето... Това е Blind Hunter. Това е много неприятно. Това е Каменов. Какво ще играем Плейнсет поне? Да, трябва ни на Island спешно.
Следващи ход. По-следващи. Как? Добре, бе, няма как. Какво ще се случи тук? Нищо. Това е нищо. Добре. Това сега с друг дек ли играе, между другото? Ония път нямаше банд карти. Добре, това не ни притеснява. Това е много глупо, не знам какво да. Плаксмантата обаче идва. Сега въпросът дали играем... Не, няма го играем това, защото рандъм ли... Не, играем Вернант Елдорион, бати, следващия ход Риванс. То трябва да умре. То Риванс може да играем и без такова. Просто няма тегнем карта, пал съм го. Ох, направо сърцето ми се къса. Сърцето ми се къса. Трябва да видим какво ще изиграе, братле. Сега е много важно този ход. Добре. Елдвай. Елдван, бате. Добре, атака. Добре, 3 за нас. Добре, имаме си. Риванс по тебе. Ще изказваме. Ще си изкараме Фореста, мисля, че. Не. Мал Плаксмант. Бате, Плаксмантът е много добра това карта. ни изкарва ръката сега с това буклук. Ама... Да, сега ще ни изкарва още една. Плаксмантът ще махне. Добре, махни, убий го това тогава. Не. Ние като играем Клойстъра и няма да ни изкара повече ръка, защото в него ход няма да има ръка. Не, то е много гадно комбо, бате, да те завъртя. Игор Мортис. Връща кричер. Това направи много гадно комбо, бате. Ще ни разцепи. Какво? Връща си оня. Чакай сега един колко мани имаме. 1, 2, 3, 4, 5 и 3. 8. За 8 нищо не мога да направим. Добре, просто ще му убиеме нещо. То да му го убием. То трябва да умре, да. То ма Вилор Мортис, бе, чакай. Връща кричер на Battlefield и ако такова му слава персонал акаунта. Дай, чакаме някой да умре. Дай го играем това сега. Той ни влиза за по 5, човек. Така не, че ще ни влезе за по 5. И какво като някой умре? Не знам. То дека му е много як. Не му як. Не. Ще го просто само върза. Уби му, бате... Не знам. Мога убие това просто, защото като влезе няма да... Не, той после пак може да се го върти. Какво ти да убиеме Фара? Може просто да атакуваме и играем това. Не, това пък не е тъпо. Добре, айде играй Bottle Cloister. Нека ни влиза за 100. Слабо. Това може да направим. И сега ще изказваме пак Фореста. То няма да изкараме нищо, защото имаме Bottle Cloister. Да. Много, то дека му бате е много як. Добре бе, бате, той няма никакви карти и има винаги всички следове, не знам как става. И как бе, има сигнет? Мани сигнета! Има 2 айланда, има 2 сломпа, 2 плейнса, бате. Вигор Мортис ми трябва 2 сломпа, той ги има. Добре, си тапнахме маната, не може да се сакнем Вилгордона. Макар че то няма и как. Сабата ще си развърти Колин Коракъл, ще изтели 1000 карти. Нещо друго игра. Добре, какво това е? Голямото момче. Иначе тая май сме... Къде си там това? Ще го измислиме, бе. Ще имаме доста мана следващия ход. Нищо не правят. Ще получи трампъл. Значи тогава да играем този. Този като го изиграем. Да, поне мога го убие. Поне може да убиваме го пак. И ще оставяме на 4. Което е много яко. Да, слабо е. Той ние да го убиеме, той с Вигор Мортис, бате, ще го върне. Тая игра май ще си вземе. Ще си вземе, да. С 2 малигана, човек, какво искаш? Ние без 2 малигана пак ще си вземе. Според мен. Не, просто дека му е ясно това. Ако го няма, това нищо не прави. Ако миналата игра го имаш, това нямаше тия карти, ето правят нещо и пак нищо не направи. Пусни го то. Това ще го дава Бог, значи. Да си вземе едно.
Взимаме си 6, оставаме на 3. Как не умираме следващия ход? Ще умираме с тоя примерно. И следващия ход играем такова, бе. Какво? Как се кажеш? Да, ясно. Ще играем Ривънса, ще оживем още един ход. Аз ще го убиваме вече. И сега Вигор Мортис и Джуджу. Той даже има за Вигор Мортис и Оракъл. Стига бе, брато. Какво е това? Бъде слава 2 спирита. Май ще трябва слава дето бил в Ария. Ами май ще трябва да слагаме, да. Аре. И Русалката ми изглежда яка също това. Кансидвам и идвам. Това може да си го прави вечно. Да. Да бе, ясно. Много слабо, маняк, много слабо. Я, какво ще теглим? Нищо. Нищо. Това целият артефакт му прави дека, бате. Служи нещо, което бива артефакти, моля те. Добре, хайде, кое? Няма такова. Имаме ли? Не, естествено. Не чералаш, няма ли в това? Това ще го вземем. Добре, това Това е да. Може конволют. Добре, сложи конволют. Размахни. Това ще е яко. Дай махнем толкова пак. Това не ще не прави. Добре, Госворда да махни. Да, аз бих махнал и... Примерно Брамбъл елемента или... Махни Госворда. Това... Сега сме първи в това. Сега сме първи, имаме шанс да го агрираме. Я видим нещо, което не агрира. Ние махнахме едно нещо, което не агрира. То не агрира, това не агрира, да. Просто сега малко пребиеме много бързо. Агента малко тъп ми се струва, ма и това малко тъп. Добре, не махни го това. Първи сме. Айде ако стеглиме земя... Айде земята. Да. Това е 41 карти и една карта му прави дека. Може да има две такива. Може. Може да няма. Просто не трябва да падаме от това, бате, смисъл ще садна. Няма бе, няма да падам. Защото точно не мулигане два пъти, както ние мулигането преди малко. То се случи, защото всеки тването беше от нашата страна, не за един матч. Да, и според мен е така. Сега с пак смятате, му заседиме кантора, примерно. Ще бъде голям човек. Как? То ще такова смело при да си касне тези дропа, като миналата игра. Добре. Дека са слаб кентори. Това дека му е пълен с нефи кричат на пратни шапонята. Шитня. На нас ни трябва една земя. За два хода. Една земя ни дай. Една земя. Нищо, поне първата игра направихме GGP. Направихме два GGP плея, много важни. Да, много важни GGP плея. Само тук може да ги видите и затова гледайте ни. Защо не може да въвате да ги видите? Айде, ще да сцепваме. Кантор. Айде бе, ще го изядем. Ето го Кантора. Аре, земя бе, дек. Слабо, маняк! Слабо! Това се прави. Добре. Да го изядеме ли? Да! И сега го лате, смисъл, фара ми е. Аре, сега някаква земя вате и фейчката тъпа. Блок. Yes! Профит софтуер. Слабо, бате! Няма да играя повече Magic. Стига бе, мен. Гледай, дай положителна енергия на дека, не му давай... Добре, але сега ще му попея малко. Искаш ли да му попея малко? Сега за плите идва ли за нас? Не. Добре. Добре бе, брат. Ти много тилфаш, бе, много ме дразниш, ти тилфаш. Аз я малко гледай... Добре, але сега ще му... Дек. А така! Една земя! Така. Ма сега ще трябва да изкарваме, нали знаеш? О, не, това виждаш колко е яко, или това с дреджа. Това с дреджа, бате, го изкарваме според мен. Ма не мога да играм следващия ход, това не мога да играм. Добре, махни Госвордена.
Не ми се карай, Георги. 7 карти имаме. Значи няма да изкарваме екстра. Добре, аре, то да го духа. Да, взели сме някои от характерните такива номерца на KMG, но се надяваме... Следващия ход бате му слагаме Патагля Вайпер и този път плати синьо. Няма как да не плата този път. Какво това бе? Нещо страшно. 2, 4, 6 ма... добре. Какво е това? 3 лети. Притеснява ли ни? Как мислиш? Дали не притеснява? Мен в момента всичко ме притеснява. Ти си малко по-такъв притеснителен. Мога просто си играме... Фейчката играй. Фейчката. И следващия ход с Вайпера. Екстра, да, даже мога да сакнеме. Да, ще имаме да сакнем, защото за бяла примерно ни трябва. Да. Може следващия ход, ако стегнем земя да играме... Блоксак правим, блоксак. Старо комбо. Дупата и цици. Да бе, блоксак. Да, блоксак, после може да играем Вайпер и следващия ход да му сложим Мейджмарк, примерно. Следващия ход играме Голсворден и Мейджмарк. Какво ще кажеш? По-скоро да си пазим Мейджмарка за това, за да може той като блокира това го пак, после да се върне и да играем още. Или пък и на това също работи. Да, ама въпросът е, че той има 4 карти в ръка. Има, да, обаче той не е пропуснал лендроп. Сега може да има земи. Блоксак ще правим. Аз викам блоксак, да. С това нямаме земя. Блоксак. Какво да си намерим? Бяла? Да, бяла. Само да не слага кръстачи сега. Аз викам, че ще пасне хода. Примерно. Не пасна хода, бата. Ще игра големия. Не пасна хода. Уви, не го пасна. Добре, това работи някакси. Това са 5 мана. Имаме за... Ghost Wonders Viper. Viper е 4, не. Не, просто блокирам Viper, това са 2, 4, 6, ще мога да блокираме този всички. Това нямаше комбо трикове. И ще го блокираме с всичките работи. И следващия ход Брамбъл елементова. Да, обаче това ще ни бочи. Бате, сега ще пуснем 4-5 демидж. Какво направим? Добре, значи викаш Viper и да платиме някаква мана. Да. Зелена, синя. Плати ли синя? Добре, сега играй Българи Род Фарм, моля те. Няма го чъмпваме, това трампата. Няма да го чъмпваме, брат. Обаче, ако има Вигор, може да се каже никъде. Няма, Вигор може да се две червена. Това може да има черни качи, да не може да пушваме. Това е най-добрият вариант, принцип. Род Фарм. Род Фарм и връщаме Форест. Форест. Добре, следващия ход играме Брамбъл елементал. И Некромансър с Мейджмарк. Той има 3 карти в ръката. Те може да черните карти в ръката, но... Рискуваме ли? Да. Не видяха никакви трикове, няма. Не видяхме. Само кричери той. Той декно трябва да е само кричери някакви други. Не тапва нищо. Тапне за трампъл. Трампъл ще тапне, но да не тапва повече мана за примерно Гатър Кърич или нещо от сорта, защото... Дали ще ми е добре според тебе? Добре. Добре, бързо. 3 за нас. 4. Добре, става. Това ми е точно фара. То може да има оня го пак, ето е това, да. Заспами борда с флайер и сега не видя за по 5. Така. Може играме Брамбъла. 2-4. Може играме... Когато изгражда представата за рап музика на по-голямата част от населението. Чай сега. Значи той ще ни бие с светялки. Значи 3 хода живота имаме. Кити, коли, пушена трева... Брамбъла сигурно трябва да играме. И Голсвордена. Да, може така го направим, ама следващия ход няма да играем две неща май. Защото няма да имаме мана. 7 мана сега ще имаме.
Сега имаме 7 и следващия ще имаме 7. Пак за той и това, примерно, или за... Не следващия ще трябва Bottle Coaster да играем. Защото иначе... А може просто сега да... За всички, които се чувстват верни на хип-хопа. Не, въпросът е просто да играем този... Не, дай Брамбо ще го играем. Брамбо е Ghostward. Малко е риски бизнес тази работа. Няма какво да направим. Може би ни трябва нещо смислено, смисъл... Някой флайер, някой Някой флайер, рибънс... Рибънс, ангелче. 5 по нас, 5 по нас. Добре, това работи някакси не. Това много добре работи с това между другото. Трябва да му сложим на този имидж марка. Да, сложим. Такава. И такава. Не сигурно да. Какво улични гангстери? Защото не мога... Това мога да го направим. Не мога да имам също доста бързо. Как? Как? Той ще чъмпва. Един ход ще чъмпва, втори ход, след това... Ние имаме 2 хода живота, братле. Ами ще направим така, че той да има. Ние сега Bottle Coaster трябва да играме 100%. Той не блокира. Така ли да направим? Явно не. Да го напомпаме. Добре. За да може след това да му се спред да му влезе. Какво ще правиш? Човек, ако следващия... Ако играем това, следващия ход може да го атакуваме за 10. Ще трябва да блокира. Ние ще умреме. Ние ще умреме между време. Чакай, сега ставаме на 5, след това го атакуваме за 10, той чъмп, след това умираме, да. Значи Клойстъра. Клойстъра е Ужов Базилика. Ти си тъпа чурабия. В смисъл, сега ни трябва да обдекнем нещо от Базиликата, от Клойстъра следващия ход. Добре, само че ще върна зелената опът. Това ти върнеш се там. Не, защото ако ни го бие, той пак да имаме мана за ангела. Ако го обдекнем. Да. Макар че не знам как стане. В смисъл, сега ние имаме един ход живот. Има доста карти, които могат да ни спасат между другото, поне 5. Не знам, не съм играл. Русалка, оня дето убива флайери, Фейчка, Рибънс, Ангел. Да, имаме някакви автове. Добре, той тук на черна, ама няма да е това ход. Чемблок. Чемблок на Watchful. Ето така може да се умре, ако ме е много. За това. За кой? Не разбрах нищо. Не, не говоря се. Ако те обдекнем ремувал за Calling Oracle ли? Не. Няма как се. Къде си това? Дек. Фъпкип. Изтеглихме. Какво изтеглихме? Антитоа. Умря. Антитоа. Слава маняк. Шанс, брат. Не мога да им всеки път. Сега, тук в момента не мисля, че дека ни е лош, просто... И дека ни е малко тъп, обаче... Не е по-лош от него, брат. И то ма флари, брат, няма флари. По принцип имаме... Мисля, сега ще видиш, като ще му дадеш за тези карти, брат, и ще видиш колко много флари има, които му списат, както и карти като цяло. Един Рибънс тук и бивихме. Ние си играме, ти пък то може да прави да такова. Сигурен съм, че ще се прави. Възможно е. Много си издразни, човек, често. Не, брато. Така е. Брато, просто ми трябваше един вар, русалка, бата, ако бяхме изтегли, щяхме го щупиме. Много неща, ако бяхме изтегли, но го пак да ги сакват. И казах. Оправихме се Дали с... сети? Да, сети си. Оправихме се с маната и умряхме. Тук игра. Това не е спасяваш този ход. Това не е, но... Следващия плакс. Пак не е Нищо. Пак не е спасява. Това не спасяваше.
Ето едно, Ето една фея. две, Този. три, 3, 4, 5, 6, 7, Какво е това? Сигнет. 8, То не мога да блокира. Еми 7 7 карти. карти от колко? 23. Еми колко? Но към 3 ни даде шанс. Даже малко повече от 3 по 2, ама все едно. Еми шанс. Шанс за нас да се вика. Освен да направим малко бонус секция. Малко бонус секция, защото ни прибиха много рано. Да, айде да се видим в бонус секцията.